Какво прави Viva Credit добра компания? Това, което прави Viva Credit добра компания, са нашите екипи. Те са нашата най-голяма ценност. Инвестираме дългосрочно в хората и тяхното развитие като умения и компетенции. С редовно проучване на ангажираността се вслушваме в непосредствените нужди и очакванията на колегите и предприемаме необходимите мерки, за да задържим и повишим удовлетвореността им. Защото доброто е заразно. Поддържаме вътрешна група за споделяне на добрите истории и положителната обратна връзка от клиентите, с което допълнително мотивираме всички колеги и им показваме как усилията им имат реален ефект върху тези, с които работим. Да бъдеш добър е лесно. Трябва само да намериш стойностните начини да подпомагаш колегите, клиентите и обществото. Когато знаеш от какво имат нужда хората, е лесно да разбереш как да ги подкрепиш и улесниш. Не забравяме ангажиментите си към опазването на околната среда и развитието на обществото. В Viva Credit сме редовни участници в различни доброволчески инициативи за подкрепа на хората. Даряваме време и материална помощ на каузите, които предпознаваме като група. Отговорно управляваме бизнеса и средата, в която работят нашите колеги. Използваме ресурсите си разумно и с грижа за околната среда. През миналата година увеличихме възнагражденията и стойността на ваучерите за храна на нашите служители. Намалихме работното време на офисите. Създадохме целогодишна мотивационна програма VNG, с която отличаваме и награждаваме хората, които се оприличават ценностите и мисията на компанията. Продължаваме да инвестираме в онези технологии и иновации, които ни дават конкурентно предимство и подобряват клиентските взаимоотношения, добавяйки още стойност към предложенията ни за хората. През 2023 година изпълнихме редица инициативи, насочени пряко към нашите клиенти и колеги. След направено проучване, набелязахме конкретни стъпки и значително подобрихме средата в офисите, с което подобрихме преживяването и на работещите, и на търсещите финансова подкрепа при нас. Надградихме скриптовете за продажби и събиране.